Здравейте! Българската стопанска камара представи пред агенцията по заетостта разработения електронен модул личностен профил на търсещо работа лице. Интернет приложение за интеграция между системата My Competence и информационната система на агенцията. Какви възможности дава този модул и кога ще бъде внедрен в бюрата по труда? Това попитах господин Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Предлагам ви интервюто ми с него, което той даде за зрителите на Бизнес линия. Господин Томов, разработихте един електронен модул за агенцията по заетостта и за хората търсещи работа. Какви възможности дава той? Значи той е насочен, както казахте, към две групи потребители, специалистите, трудовите посредници в агенцията по заетостта, безработните и хората, които имат някаква заетост, но търсят да си намерят друга работа. Не са удовлетворени от настоящата работа или искат да развият кариерата си. Модула най-общо включва данни за лицата, които са регистрирани, включва умения, характеристики на техните умения, на тяхната квалификация, образование, професионален опит и дава възможност за анализ на поведението, личните качества, мотивация, предприемчивост, отговорност, организираност на търсещите работа лица. Също дава данни за тяхната работоспособност, здравословно състояние, нали, това, което интересува работодателя. Модулът е вече една прекрасна възможност на специалистите в бюрата по труда да навлизат в дълбочина при профилирането на качествата, на уменията на търсещите работа лица, с което и отговаря Агенцията по заетостта на препоръките на Европейската комисия за развитието на заетостта, услугите. Модула дава допълнителни инструменти, като тестове, въпросници, с които специалистите, трудовите посредници, кариерните консултанти, психолозите, кейс менеджерите в бюрата по труда могат да оценяват, да измерват конкретни лични качества, да правят диагностика и да оценяват компетенциите, уменията на търсещите работа лица. Най-важното е, че модулът дава интерфейс, една добра връзка към системата My Competence и целия капацитет, арсенал от инструменти, тестове за оценка и електронни обучения са на разположение на трудовите посредници, а чрез тях и на лицата, които търсят работа. Модулът подпомага плановете за развитие, които се изготвят в бюрата по труда с съгласието на лицето, което търси работа. И чрез този модул лицето може да бъде насочено да се оценява на определени тестове, които са базирани на My Competence, да преминава конкретни електронни обучения. Изобщо разширява се кръга от онлайн, съвременни модерни услуги, които предоставя агенцията на безработните, а и на хората, които търсят работа. Кога ще бъде внедрен модул в бюрата по труда? Сега завършихме проектирането. Първият етап беше анализ, създаване на концепции. Сега завършихме проектирането, модулът е създаден, вече достъпен онлайн и от другата седмица започваме етап по внедряването. Пилотно внедряване. На първо време той ще бъде внедрен в някои бюра в София и в Пловдив. Като ще проведем три обучения за специалистите от бюрата по труда, разработваме електронен урок, електронен курс за работа с модула, той ще е достъпен онлайн на всички специалисти в бюрата по труда в България. Разработваме инструкции, методики за работа с профила
И същевременно ще даваме консултации на специалистите, които го внедряват, минимум в продължение на една година. До края на тази година сме поели ангажимента да консултираме трудовите посредници за работа с модула. В системата MyCompetence има и класификатор на професиите и длъжностите. Да кажете на нашите зрители какви преимущества дава този класификатор. Значи, в държавата се използва единен класификатор НКПД на професиите и длъжностите. В MyCompetence има достъп към него, докато той се актуализира постоянно. Но голямия проблем е, че професиите, които са сега на пазара на труда, след 5-10 години около 50% от тях ще се изменят, някои ще изчезнат, ще се появят съвсем нови. Работата в тази връзка става много динамична. Затова е изключително важно това, което е разработено в MyCompetence, компетентностните модели на отделните професии и длъжности, тия стандарти, които изисква практиката, които се актуализират постоянно, така че всеки един може да види какво търси пазара на труда, като позиции, като длъжности, като професии и какво изискват работодателите да владееш като знания, умения, като конкретни поведения, които трябва да демонстрираш на работното място. Освен това, MyCompetence дава възможност и да оцениш тези компетенции, които се търсят на базата на дигитални тестове, да получиш удостоверение електронно, че си получил еди какво си ниво на владеене на тези компетенции, както и да минеш някъде около 40 сега ще ги разшириме, около 50 електронни обучения в различни области по ключови компетенции, които също можеш да прибавиш към своето портфолио като постижение и да се усъвършенстваш по една съвременна форма, без присъствено обучение онлайн. Тоест, вие казвате, че в системата MyCompetence всеки може да определи що годе какво представлява той, какъв труд може да даде на фирмата, за която кандидатства и съответно какво заплащане да очаква. Значи в системата има инструмент, чрез който той може да се самооцени доколко е пригоден за за стандарта, за компетентностния стандарт за дадена длъжност, позиция, да види къде са му дефицитите. Същевременно да оцени в детайли някои свои компетенции, които се изискват, а от тук нататък може да очаква много по-високо заплащане, защото работодателите, коментирали сме го неведнъж, не подбират вече толкова по дипломи, а подбират по реално владеене на конкретни компетенции, които са им важни на пазара на труда. И друг път сме водили този разговор с вас. Близо 80% от фирмите у нас изпитват глад за кадри. Като количество или като качество най-вече? И двете. Първо имаме демографски проблем, който не се решава. Не виждам и някакви сериозни мерки в тази област да се предприемат. Застаряване, намаляване на раждаемостта и така нататък. Втория въпрос е това, че ежегодно страната ни напускат около 30 000 млади хора. Дали ще се обучават в чуждестранни университети, дали си намират работа, работната сила в България намалява и стича много важен потенциал от квалифицирани хора. Третият проблем е това, че образованието все още не разполага с работеща система за прогнозиране на потребностите от квалификация в следващите 5, 10, 20 и повече години. Нещата се променят, технологичното развитие променя много сериозно самите професии, техния характер, квалификациите устаряват много бързо, така че днес сме свидетели вече на настъпваща криза на пазара на труда, и то криза, която може да даде последствия по-сериозни, отколкото икономическата криза, защото ако няма достатъчно подготвени кадри, няма и фактически инвестиционна среда. И много инвеститори могат да заобиколят България, дори от тук инвеститори да се насочат навън. Така че
Голямия проблем е разминаването между търсенето на умения от пазара на труда от работодателите и предлагането на умения, това, което хората могат и са квалифицирани. Казвали сме също неведнъж, около 60% от завършилите висше образование работят на позиции, изискващи средно образование. Ето това показва как е ориентирано висшето образование към потребностите на икономиката. Все още не са променени тези неща. Има множество специалности и в професионалното образование, и в висшето образование, които не са необходими, или поне в това количество не са необходими на икономиката, докато пазара на труда изпитва глад за конкретни кадри. Къде най-вече? Така наречените STEM умения. Инженерно-технически кадри, почти 190 професии и специалности по списък за професионалното образование. Това, което, както ви казах, са техници, сервизни специалисти, квалифицирани работници, монтьори, механици, оператори, стругари, 190 професии и специалности. В кадрите с висше образование най-вече потребностите са в областта на специалисти в сферата на ИКТ-технологиите, IT-технологиите, химици, биотехнолози, в хранително-вкусовата промишленост, инженерно-технически кадри и сега започват вече да се очертават и най-новите потребности по отношение на производството на електромобили, сглобяването на електронни компоненти, производството на електронни компоненти на автомобил, строенето, в областта на нанотехнологиите, мехатрониката, всички тези бъдещи перспективни направления в развитието на икономиката. Изобщо образователната система нормално е да бъде бавна, традиционна, но общо взето трябва да се намерят по-гъвкави начини за реагиране на потребностите на пазара на труда. Благодаря ви за тази разговор. И аз благодаря.